Ай, махни тия честа, бе. И какво става, хора? Аз съм Файнет и днеска играем Майка деба. на Геймър. Ще ми позволиш да спочна клипа. Аре. Айде. И какво става, хора? Аз съм Файнет и това е 35 епизод на Simple Road. Тук мен е The Gamer. Измърих се вече. И както казах миналия епизод, тук тази плана ще направим от Packet Ice и ето, че я направихме. Аз ще направих. Двамата направи. Ето как се получи от всяка страна. Както мислихме, че ще отнеми часове, не ни отнеми часове. Час пълна най-много. Векове. Ето от всяка страна с Packet Ice. Също така имаме още нещо много. Я съм много шира. Моето творение. What the fuck, това не са морета. Къде си? Уида. Ташак. Да пише дори. Сега. Другото е. Другото съм аз. Нещо като парк. Другото е нещо като кръг, не е парк. Парк, по средата фонтан, нещо такова. Аз. Между да е парк, трябва има пейки. Може да направим. Удебне. Бачи всеки път аз тука. Ето как изглежда. Между другото шампуана ще стане от слаймбал. Тук долу някакъв нояк ефект с шейдъра. Не, естествено. И под е такъв, все едно наистина като истинско. А не да кажем удърто или... Къде му е удърто, е? Все едно. И сега имам предвид, че сме го направили както трябва, а не удърто. Пак панах. Някой ден тия къщи трябва да се обзаведат. Отвътре са много пусти. А на тази къща голямата тераса... Вау! Толкова място, че няма... Тази къща... Много ми мяза. Гледай, тази бутонца какво е? Тук е вратата ли се отваря? Какво става сега? Нещо ли пада? Не го, аз го слушах. Омък. Очите ми се затварят. Моето се отварят. Добре, ние сега този епизод мислим да правим хома до енда път и от енда до хома път. Все едно е също е тъп. Знам. Защо ми от хома до енда, значи от енда до хома. Добре, аз сега ще поздравям. Защото може би ще махнеш и да речеш, защото... Защото лаги тъпя компа му. Абе не бе, в недъра се вижда просто ужасно. Да бе. И тъкмо ще взема материал с който ще и се върне. Колко стака пакета е да взема? Да, хора, отново сме тук. Няма да е кой знае колко първа кръста. Ето и. Аз къде заминах бе? Тука как ще е на тъй зигзаг? Просто завой бе. Оти служи пакета и служи, чакай се. Нищо не му разбрах. Сега, въпросът ми е той. Между стомбрика ли да го сложа? Абе, Да. за кой тук стомбрик има? Там е наруши стената, наруши стената. Оф. Бая играчка има. Сега? Тук трябва да го правим. Дай напреди само, докато стигна там до завоя. Давайте. Стига ли ще като кучи човек гадно се чува? И в клипа се чува тъй. Чакай. Си някакъв певец. 2-3 пъти вече го повтаря. Кеф ми прави само най-доброто. Чалгар си само е. Я продължи напреди. Или тук някъде трябва да стиги. Ей, стомбрика ли аз трябва да го слагам, бе?
Не ще обслужвам. Бездомник. Давай ще го сложите. Аре, докато тук дадах сега. Хикса колко е там? На двата блока. 148 минус 148. Хикса само. Да бе, тъп минус 148. Кой не разбра? Много настрани било е. Y-ка? 77. 77 ли? Да. Как е? Ето е. Ах, това е майката. Тит. Кой направи падна, нали? Лава, fuck you. Дейба, майка ти, дейба. Аз тук направих нещо, ама. Майка ти шиба! Ще умреш ли? Ще... няма да умра. Добро, ще гид. Я го ще напакет. Тук е фул тъпо. Яко направи. Да, аре, той се завършил. Бате грозото е, че ама е. Ко ти бе? Аре. Да, продължим, после ти се оправи. Не прави само най-доброто. Сега дай тук пак един залой. Чакай, е така. Тук няма смисъл. Тук пилите откъде идват? Верно, аз ги спомнях. Що? Идвах от на кой хума беше и бях пълен с яйца и нямах Е, тъй ли? Да. Да, Нямах пак. място в инвентара Ма и... във въздуха да е. Ко тъй бе? Нищо, ама. Той ни после ще направим стени. Так сега да е точно докъде отива пътя. Той ще мог напред трябваше. Да. Докато десем по пътя. Сега. До той... Виж аз, виждаш ли ме къде съм? Да. Зета трябва да е 397. Хубаво. Ама отляво или отдясно? Виж къде съм аз? 397. 197. От страната на Стоунбръка го прави. Добре ли? Значи един блок по-малко ще го направя със следенето. Е така, аре. Да, слагай такова, че аз нямам лед. Не знам, много яко ми дойде, като бихме на ранкет. Да имаше късо на футбола, ако да се прави. Ти пак по ранница ходиш мид после. Не умря, нали? Умирах ли ние? Умирах сега, ама като ми скачаха по много картинки. Ти ми прави само най-добро, майка ти. Чакай, че те с координати ми бъгнаха в главата. Ай, възреме. Между другото, знаете ли какъв съм аз? Аз имам Брадва Шарп 5. Казва се Дариус Акс. Аре, дай да продължиш напред. Ало. 100 лев на китнахта само. Нямам бъгна минус. Втрасвало, чакай, ще поздравя. Така. 100 лев... Абе, ти правилен път ли са? Да. Виж точно до там ще не изкара. Внимай тук, може да паднеш. Може да паднеш. Може да паднеш, аз пък еба. Ти ела тук, що не го правиш сега? Виж за тебе има такова мога да бъде. Ако имам Янко. И брат Николко. Ще ма бутниш, направи да отибам. Пигмен хитнах. Конда тебе! Ти исках да го... Първо, не можеш да го хитам. Айде! Нищо. Чучур. Ой! Аз паднах на майка си путката. О, как се справя? Ти джиджи какъв си, бе? Там джиджето идва да ме бие, цяки ми покижек. Джиджето какво ми скача? Аз стомаха ма болен да има разпил. Аз си също го хитах. Оф. Не трябваше. Не може да го хитна тъмън. Викам, ще го хитна, той не го хитнах. После рефлекс, още не исках да го хитнах. Сега ще ни ебат устата.
Викам и чакай, голд съберем, бе. Кой искаш? После ще съберем и част от нашите... На майка ти путката, бе. Ти кой утре же? Нищо не му е напред. Спокойно. Аз съм много спокоен. Аз съм много спокоен. Кой направи? Пак умреш ли? Оттук литнах долу, како не умреш. Направо лети и народе възради стана. Бати тъпче. Ти снимаш ли? Тук трябва да скачим нагоре. Ти снимаш ли? Много еш. Що ни каза? А? Що ни каза, бе, тъп? А? Ти не знаеш ли, бе, туп? О, къде ме с това бръстах метам перлите. Направо като... Те ли го цели? Бабе, възире? Не, бе. Не дей ги бе, те ще се откажат вид накрая. Абе, тъп, ти що видаш преди да ще да хита? Скелета ни, тук се спамват пигми... Бла. Удари, шидари. Шитхери. Шейдър, бе, кажи още малко. Шитхери, бе. Както братя на Бадбой. Какво се спомва? Шитхери. Какво е ти? Уйда скелети. Той не мога да казва ремай. Малък е човек. Какво като е малък? Малък, ама играе Майнкрафт. Той ми пише дори в и България той ми. Къде си ти? Шитхери. На майка ти путката. Много имаш, бе. Лайно ли имаш? Лапавет. Мишката пак по глава. Без листата. Тук цялото трябва да се затвори, бе. Виж го сега, виж го. Бива ли така? Бива. Пикаем се, спим се, жаден съм. Защо, бе, защо? Бе, Скучно ми. Между другото майка ми видя в телевизора, че Майнкрафт ще го затварят. Да, бе, я, бе. Кой го е Не казал са. ти? В новините. То го затварят, лига. Била агресивна игра. Та шака ме агресивно. Кое има агресивното? Убива се зомбита той ми. Та И аз викам се, не, аз вече усетих да всякъде няма зомбита ту, не само поставят. Ще видя аз вика. Иначе преди време тя искаш да играе тази игра. Да затварят, боли ма фара. Ще играе лига цял ден. Не цял ден, само лига ще играе. Мене леко, ще ме тъпс. Леко тъпс. Ой, вземи тока, бе, гей. Майка ти черна. Къде излезе? Конда тебе. Кой викаш ме тъп? Стресна ма геймър съм. Ти ме нема стресна. Някой за те го няма. Тия пигмени са агресивни. Тия тук са спамват визери. Фишери. Шитхери. Добре, бе. Що ме хитваш? Кажи ми. Няма да сърде. Тос пак. Аре, бе, ти ко правиш, бе? Аре, бе, ти ви не мога да докосите. Конда ти. Ти също не можеш. На майка ли пътката. Аз ще го... Ако беше ма бутна... Тя да се изтика на ташак. Ти ли искаш да ма бутнеш? Предател? Не, тъп ще е предател. Ти геймър ли си? Не, предател. Господин да геймър, какво е да си гей? Прощай, какво е да си геймър? Та няма живото име. Ти геймър ли си, да. Късаш ли ги, да? Разбираш ли ги, да? Да филм. Къде си? Не, крътиш ли ги? Да. Тепаш ли? Направо ги пръска. Да филм. Аре, бе, тъп, ти ще надали ми правиш все още, бе? Тук колко ден те цепят? Не, бе, как ги питат? Какво да си гей? Мале, я ще да пана. Пощай, какво да си гей? Мър? Или какво да си... Кос? Не, кой е? Птица кос. Знаеш кой ти? Косплей. Косплеер. Не косплей. Също. Не също. Също. Ти ко пречеш, да те ебат или да ти дебеш? За ебане не говорим сега. Ти кажеш също и ние също. Ето сега я да ти карам един ретник или два ретника. Завис какви са силни леки. Май, не знам, от моя клас едно момиче направо се влюбих в нея, там много яка. Мога ли да еба? Майка че вас. Да питам така хората.
Не естествено, как можеш да ебеш? Е, ти що ще ебеш? А ти що ще влюбиш? Аз искам. Ти не си я видяла тапанар, къде не бъде има досва. Ох, нищо му удар. Аз, моята любов. Искаш А, не моята знам. душа. Да, оче, чакай, ще я пусна. О, tu спесен, как ми припомня моята моята луна, моята луна. Ау, По-добре. боли! Ау! Боли! Как беше Митко Ще ме пистоли? биш ли, гей? Ще ме биш ли? Ти биш ли Те май ще ме бият. Да се съм да ударя. Чакай, викам на мене ли ме вика? Ще ме бити. Чай, ти викав си, бе, викав Абе си. ти нямаш да набият, бе, гей. О, ти голямо ли дух? Умри, бе, няма ти помагам. Ти мен би още гея. Аз на пигмен да ти приличам. Те ми ще ми правя да е тъп. Ама аз да ти приличам на пигмен? Някой праси ми приличаш така. Чай, как беше Митко пистоли? Абе, Кондата е. Стига, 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 Ко стига. стана, ма? Ко Стига, стана, стига. бе? Белот. Пас. Идва tu спедрас, майка ти ебах. Как беше Митко пистола? Митко пищака? Дебо. Митко от патлака. Митко пищака, дебо в ташака. Чай да говорим. Низ да геймър не играем лига, даже в Майнкрафт нещата пак са на лига. Firecracker, Jinx, Darius, Митко. Yasuo Покажи моите. Къде ги покажи? Чакай, тук какво имам аз? А не, Нямаш само в такова, инвентара. само такова имам. Даро Сакса имам. Чуй на майка ти, путката. На майка ти в устата. Майка ти ще. Той го стои. Аре. Ето панари, аз имам лутинг, бе. Аре, дай им брадвата. Еляк съм. О, шар 5 направи ги. Ах, не се еба. Що да съм ги, тъп. Еде. Къде го? Метна го преди го. А, добре, че ме в фул инвентара. Чай, бе, Митко пищака. Пазма. Пъзмай ти. Пиш. Пищака. Не знам бял пегарес. Пища. Митко пища. Май искаш да ме изкараш с любимия. Моята луна, моята О, душа. изчезна! Кой изчезна, бе? Гаста, целият го то си изчезна. Абе, къде е Митко пища? Моята луна. Моята душа. Митко, штурия, бе. Гледай, не го пуска. Чакай. Ах, боли! Как поче? Чакай, че го пусна, чакай, не искам да го чуят. О, душа. Идват. О, те са спамват, бе. Конда ги, бе. Ау, Опа, моята душа. вече е много силен. Ау, боли. О, боли! Ау, боли. Много ли боли, бе? Слушай се. Не чуем нищо. Ти имаш ли? Чакай. Не. Как вика? Чакай, слушай се. Готов пускам. Чуваш ли го? Ох, ах, ой! Чуваш ли го? Да. Той е нищо. Бе, ау! И сега майка ти ще стане моята душа, ще направи. Чакай. Не. Как тя зъбе? Бъдко се кача. Той кой каже, защо ми удря на косата? Аре, дойде от един педрас. Ебам майките. Ама аз та майка ти путката вече. Ти ли го? Не. А после ще го пусна след край на клипа. Защо ми бие по косата? Давай, знам го е. Чакай. Слушай.
Защо ми биете на косата? Той не му правим, ти ми бие по сата. Той си пък слушал, обаче на той. Как викам в началото? Ау, боли! Гара чиза, къпичката име. А? Гара чиза. О, аз Томрик не ми стана. Ай, след като също този Томрик да покажем Енда и да спрем клипа. Искаш ли? Аз имам малко. Аз нямам. Ще даме тъп ли се? Мързима, брат. Спим се. Ето. Душа. Моята игра. Не мога кажа да смятай. Не ставам за цигане. Ау! Ставаш за Ромин. Ром нещастен, педарас нещастен. Къде? Какво да беше от Джолц? Педарас. Този гледаш, типа пекая. Не съжалявам за ония 20. Това кой е 23 лева? Ром нещастен, педарас. Ето са. Педарас бях за 30 лева. На. Ау! Дай Томрик. Ау, бали. На. Педарас бях 23 лева. Ми кажа жена каза, Педарас бях за 30 лева. Аз тук Няма смятара, смятам не да ръка. Меч, голден ръка. На. Епа! На майката, путката Педарас, не виждаш ли, че съм тука? Как? Стресата му е цигани. Майка ти да еба. Как бе да скажи обаки той ще... Ти ми бие по пусата, Како се да... Оу, сега да пана майка ти, ба. О, не. Чакай да гледам отзаде, че пигменти дали да... Не знам как ще му е на силата. Ще те бия по косата. Ще ми бие по пусата. Косата ли го по пусата? Защо ми биете на косата? Кой го бие по косата? Косата как се бие, да вече да? Ау! А, боли! А в началото... Ау! Енка. А, В началото е неко. Като полудел да прави. Като бъдете. Гара чиза. Аз си ктара. Къв гаре чиза, бе. Той ми казва, гара чиза. Къпички никога да си го дал. Блин, стомахът има карах да се хилям. Гара чиза. Тука с Томбрика няма го смирям. Или аз ще го На смирям. луна, ау. Боли. Поета душа. Поета луна, о, боли. О, боли. Поета луна, о, боли. Кого го боли? Та шака. Ако има. Бачака. Да, моята луна. А, тука да Първата го горе. смиряме. А. Моя любов. Хубаво. А? Реално. Аре, който стане, бе. А? Докъде стигне с те да поне ще го довършим. А ти с кой си говориш? С тебе. Аз какво казах ти говориш на мене? Аз нищо не казах, аре, бе. Те се забе. О, аз се таком, но аре, докъде стигне. А ти ста, бе. Повтори. Ти ста, бе. Ти ми би посата. По позата. Ала тук сега служи пакета, къде продължаш? Паднах, ма. Чакай. Кой ще си поснат нещо, някакви тези успешни песни? Защо ми биете на посата? Сега да ми първа луна. Защото Мария пее някаква. Не знам. Бавен си. А тия ромите са много тъпе. Циганска рата. Мария ли? Мария. Тя с Мария, бе. Лейди Мария. Кой е Бати устните да... Ой, преди коя е грозна била. Не че е грозна, ма бих еба. Кое бих е прави? Еба. А. С Мария. Си мръсни, бе. Тя тогава пеяла ли, бе? Защо ми бие Коя на е грозна без гримто ни. Пак дясната е веж задигната. Все едно служи си тигрим, да те видим колко са красив. Мълчи, бе. Аз да не съм жена. Еми точно. Тя да не е мъж да стои без грим. Какво? Направо, сега дали ще те разбрах.
О, не. Ана, Маля същото. Я покана. Какво? Какъв? Че едно ти да си. Тя да е мъж за Инстаграм. Какъв ще има? Викам, нали викаш, че е Ти без направо грим? парализира. А, същим Том Рика пак, имаш ли? Хубаво, аз да покажа един да изпрем клипа. Не. А как не? Да, чакай. И той ни без Чакай, стига ма. накрая. Ай, мене ма. Аре, лай ти бе, кой ще така? Да, чакай. Така е там, аз дето съм такова стигнал. А нали викаш, тя да не е... аз да не съм жена да слагам грим. Да. Тя да не е мъж да стои без грим. Со грозно Ама е. тук нямаше грим. Сега има момичета деца с грим, без грим са по-хубави, ама... Не, тя не е от тях. Ата. Това газ ще го бие на косата. Ще ми бие по косата. А, майка ти газ има. А ти кога ти там е? Аз съм бършла. Ти на майка ти по косата, а? Ти мене ли бе? Аз ще те убия. Курва умрела. Ау, бали! Майка ти! Ох, боли. Номер му удари. Аре, бе, то с Петрас Пак как няма изчезна. го убим? А, его там е. А, изчезва. Абе, бал съм ти майка. Аре, ебал съм ти майка. Аре, мятам гол, всичко не ми трябва. Ой! Ох, то ми взе тук. Майка гледа ли, ти бе? пигмент да еба. Кондата е, бе. Ау! Аре, влизаме ли? Влизаме. Правим ли го двамата? Ето тук сега скачаме. Там е изхода, излиза се. Ето го тук пътя, за енда. Чакай по-тихо, че много се чува. Да, тук някой е изчупил дървото, ще му еба майката. Ще му еба майк. Майк. О, той много се игра да се прави. Но дърво правиш, учи да събереш дърво, голсто, направо. Леш компот. О, тук някой сори често. Чупи го. Не, някой му си за такова. Хони де, Ай, гледа тъй, тук. Пауър едно. А, стой го е. Пауър едно. Кой ти? Страйкър, MC, ЕК, Бени... Аха, те са направили чест. Я нищо да ми хареса, си взема... Нищо не ми хареса. А брат, тук за перли уж нямам. Ето тук с черно, той е черно стакло, някой вижда. Ендер фермата. Много ефективно просто. Тук е енчантинг, тук е педарас направо до тук, майкам да еба. Да еба, звука ти да еба. И да, това мисля за този клип. Друго, ти нещо да кажеш? Последни думи. Чай сега. Не, ти достатъчно прекъсва клипа. чакай. Не, нямаш право на глас. Тако посетете канала ми. Да, описанието който няма да е в описание. Майка. Хубаво. Потърсете го там най-долу, може да е там. Ау, бли! Айде, чао. Бай.